Ансамбъл Пазарджик. Ансамбълът за народни песни и танци Пазарджик е средище за съхраняване и популяризиране на танцовата, музикална и песенна традиция от пазарджишкия край. Ансамбълът Пазарджик е създаден през 1962 година. Основател на ансамбъл Пазарджик е Александър Начев. Той е създал почти всички музикални състави в град Пазарджик. Негови последователи са Любен Ботушаров, Евстатиев Статиев, Стефан Мотавчиев. През 1982 година главен художествен ръководител и диригент на хора на ансамбъла става Атанас Чулаков. Диригент на оркестъра е Георги Панайотов, а хореографи са Димитър Занков и Иван Кочев. На 2 юни 2017 година ансамбълът отбелязва своята 55 годишнина с тържествен юбилейен концерт-спектакъл. Изгряла е ясна звезда. През тези години е осъществил хиляди концерти у нас и зад граница. Главният художествен ръководител Атанас Чулаков и неговият екип поделят специално внимание на младото поколение, като ежегодно изнасят образователни концерти за учениците в града и общината. Огромният репертуар на ансамбъл Пазарджик представя уникалното фолклорно богатство на Тракия. Музикантите изпълняват с успех обработки на автентични образци от Пазарджик и региона, написани специално за тях. В репертуара им присъстват и творби от всички области на България. За ансамбъла изтъкнати специалисти в жанра, композитори и хореографи вече създадоха произведения, които той представя в страната и в чужбина. Творческият път на ансамбъла е белязан с активна звукозаписна дейност. За фонда на Българското национално радио певците и инструменталистите са реализирали десетки записи, издали на компакт диск, а България национална телевизия е направила два великолепни клипа на ансамбъла. Те са заснети сред природата на сцената, защото членовете на състава гастролират навсякъде. Както на концертният подиум, така и на големи национални събития. Видеоклиповете запознават с прекрасните оригинални носии на певци и танцори с инструменти, на които свирят музикантите и с характерни фолклорни обичаи, представени автентично. Магията на ансамбъла са народни песни на танци. Пазарджик е позната в различни точки на Европа. С огромен успех музикантите са гастролирали многократно в Русия, Германия, Франция, Полша и страните от Балканския регион. Постоянно са контактите им с град Миханония в Гърция, където гостуват през последните години. Народна територия ансамбъл Пазарджик организира и провежда регионален фолклор събор край язовир Батак. Повече от 15 години връчва годишната награда на творчество Сладкопойна Чучулига на изтъкнатите творци и колективи от Пазарджишкия регион. Така ансамбълът утвърждава не само като средище за съхраняване и популяризиране на огромното песенно и танцово богатство на своя край, но и като стимулатор за развитието на творчески потенциал и на други състави. От 1993 година ансамбъл Пазарджик е домакин на националните прегледи на професионалният ансамбъл от България, а сега работи за идеята да превърне това събитие в международен фестивал.